Един апарат пише история в момента и създава работа за изследователите на нови светове за десетилетия напред. Докато лети на близо 6 милиарда километра от Земята с най-бързата скорост, постигана някога от човека. Днес в предаването ни за аерокосмическата индустрия ще говорим само за космос, защото пред очите ни се разкриват едни наистина нови хоризонти в разбиранията ни за Слънчевата система и онова, което я дели от междузвездното пространство. Какво видяхме на деветата планета, какво предстои да видим и защо достигнахме до Плутон толкова бързо? Останете с нас, за да научите повече за една от най-забележителните изследователски мисии на нашето време. Още от началото на историята, точките блещукащи в небето са ни пленявали. Особено онези много специалните, които мистериозно изглеждат, сякаш се лутат из тъмното небе. Наричаме ги планети. И когато разбрахме, че нашата планета е само една от многото в нашата Слънчева система, как би могло само наблюдаването на тези точки светлина от дома изобщо да бъде достатъчно? Преди половин век започнахме изследването на всички планети, предприемайки и все по-далечни пътувания. Всеки нов свят, от Меркурий до Нептун, разкриваше своята собствена поразяваща сложност, характер и невъобразима красота. Когато сега достигнахме до системата на Плутон в най-далечната точка от нашето пътешествие до момента, през тази година сме на път да завършим историческата първа ера от изследванията на планетите. Кой би могъл да знае какви чудеса ни очакват за тези нови хоризонти? На 14 юли един малък космически апарат влезе завинаги в историята, като прелетя покрай Плутон, бившата девета планета от Слънчевата система, от която изпрати спиращи дъха изображения на един свят, който досега познавахме само като купчина размазани пиксели от снимките на иначе най-мощния телескоп в историята Хъбъл, с който хората разполагат. Първата снимка във висока резолюция, която видяхме от Плутон, разкри един изключително красив, активен свят с планини от лед, които се извисяват на над 3000 метра височина и равнини от въглероден моноксид, които се простират на стотици километри и образуват причудливи форми, най-разпознаваемата от всички от които е едно сърце. Сърцевидният район на планетата вече си има и име. Той се казва Томбол Регио и е кръстен на откривателя на Плутон през 1930 година Клайд Томбол. В същото време първата, още по-детайлна снимка на един от планинските райони на Плутон показва отрязък от само 150 мили, но на нея виждаме чертите на планетата с изключителни подробности. Освен върховете, достигащи до 3300 метра височина, можете да разграничите и един кратер на снимката, който според учените от НАСА е на по-малко от 100 милиона години, което е нищаво в космическите измерения и подсказва, че Плутон може би е една много активна планета дори и в момента. Липсата на ясно отчетливи кратери по първите планетарни снимки говори за това, че на повърхността действат слаби атмосферни сили, създаващи условия за ерозия, която успяла да покрие голяма част от следите на космическите бомбардировки и продължава да извайва чертите на малкия далечен свят. Това е и първата голяма изненада за научния екип, който очаква да открие много повече кратери, но вместо това още първите снимки, които получава, са от невероятните по своите мащаби ледени планини. Защо учените са така убедени, че става въпрос за лед? Ами защото температурата на Плутон е дори по-ниска от първоначалните им изчисления, а при по-малко от минус 280 градуса по Целзий, ледът си е направо скала
и до голяма степен отговаря на топографията и плътността, която виждаме тук на Земята. Плутон разполага и с тънък слой атмосфера, която бавно се разпилява в космоса, поради много слабата му гравитация и под влиянието на слънчевия вятър, колкото и слаб да е той на такова огромно разстояние от неговата домашна звезда. Повече за атмосферата на Плутон разказва Ранди Гладстоун. Той е втория главен изпълнител в мисията New Horizons и професор от университета в Сан Антонио. Трябваше да изчакаме, докато преминем покрай Плутон и се обърнем към Слънцето, за да вземем най-добрите данни и да имаме най-добрата гледна точка. Отляво виждате анимация на това какво се случва, когато Плутон преминава пред Слънцето от гледната точка на космически кораб. Кривите отляво ви показват два от възможните атмосферни модела на планетата. Това са все още суровите данни и всяка една от точките показва около 10 секунди, но за всяка една от тези точки имаме цял спектър от данни. След това, ако го обърнем по обратния ред, виждате, че зелената линия минава през абсолютно същото място, което показва, че атмосферата е абсолютно симетрична от противоположните страни на планетата и изглежда по-близка до червената линия, която показва по-разредена атмосфера. Така че вече спокойно можем да елиминираме само от малкото данни, с които разполагаме, повечето от състезаващите се модели, които имахме досега. Ранди Гладстоун тепърва ще ни разкрива още феноменални подробности за разливащата се из космоса атмосфера на Плутон. Още едно от изключителните постижения на New Horizons е и заснемането на най-големия от спътниците на Плутон – Херон. Второстепенната планета е около 2/3 от големината на Плутон и двете образуват най-динамичната планетна система около Слънцето, като танцуват една около друга. Поради слабата гравитация на Плутон и нестандартната му елиптична орбита около Слънцето, неговия спътник ту се приближава, ту се отдалечава от планетата в своеобразен танц на двете небесни тела, в полета им около звездата. Една пълна обиколка от този полет продължава над 230 земни години. Тоест, от откриването си насам, Плутон все още не е направил една пълна обиколка около Слънцето. А сега ще видите и как се съотнасят двете космически тела към размерите на нашата планета. Диаметъра им е малко по-голям от този на Луната и се предполага, че те са и най-големите обекти от така наречения външен пръстен на Слънчевата система, известен още като пояса на Кайпер. Това е следващата цел на апарата New Horizons. Следващите стъпки, на който обяснява ръководителя на мисията Алан Стърн от научно-изследователския институт в Болдър, Колорадо. Космическият апарат се справя много добре. Вече се намираме на около 2 милиона мили от обратната страна на Плутон. Корабът се представя за сега по план. Вече излизаме от 9-дневния заход и отблъскваме от планетата. Сега навлизаме в научния етап от отпътуването от планетата и ще гледаме назад към Плутон от нощната му страна, като ще направим най-различни експерименти. Времето ни ще бъде споделено между научните експерименти и свалянето на данни. А сваляме много данни. Имаме големи новини и очакваме да имаме още по-големи новини в най-скоро време, когато ще сме свалили още. Трябва да ви кажа, въпреки че съм малко притеснен, мисля, че Слънчевата система си запази най-доброто от себе си за накрая. Това е Алан Стърн. Човека, който от 6 годишен мечтае да достигне до планетите и за чиято амбиция и решимост стои целият проект, създаван и реализиран над 20 години. Малко под 10 години от тези 20, апаратът пътува от Земята до Плутон, което всъщност си е доста бързо по космическите стандарти, които познавахме досега. New Horizons измина над 5 милиарда километра за 9 години и половина, което е с почти 2 милиона километра на ден и което почти два пъти по-бързо от всяка друга мисия, изстрелвана от Земята до сега. Как е постигнато това? Най-голямо значение имат две величини – размер и планиране на времето. А също така и Юпитер. Още от началото на космическите изследвания сме се научили как да използваме природните дадености, за да спестяваме години от междупланетните пътувания. Първо, големия колкото пиано космически апарат е изстрелян с най-мощната ракета на НАСА до момента – Атлас 5. 45 минути по-късно сондата се разделя с Земята при скорост от почти 60 000 км в час, известна още като скорост на бягство от Слънчевата система.
Това е най-високата скорост, с която космически апарат някога е напускал земното гравитационно поле. Предишният такъв опит е на сондата Pioneer 10 през 1972 година, но с почти 10 000 км в час по-бавен. От голямо значение е и размера и теглото на New Horizons. Апаратът е проектиран да харчи минимално гориво за полет, като 90% от него се използват за захранването на инструментите на борда. Въпреки че разполага с малък ядрен реактор, работещ с плутони, той генерира едва 200 вата енергия, с каквато може да захранвате няколко електрически кружки вкъщи. Освен допълнителното ускорение, което апарата получава от орбиталното движение на Земята около Слънцето, времето на изстрелването му е критично важно, тъй като е изчислено за близко облитане на Юпитър през 2007 година или една година след изстрелването му от Земята, което ще осигури ускорението за следващата му магистрална отсечка, тази до Плутон. Прелитайки покрай газовия гигант, New Horizons е ускорен отново от свирепата му гравитация, която осигурява и полета до Плутон. До достигането на целта и скоростта се забавя до само някакви си 17 км в секунда, за да прелети покрай планетата с едва 50 000 км в час и да продължи към пояса на Кайпер. Това обяснява и защо екипа разполага с по-малко от един ден за фотосесията си с Плутон и неговите спътници. Ще стигне ли плутониевото гориво за полета и изследванията отвъд Плутон? Това ще ни обясни Джим Грин, който е директор на отдела за планетарни изследвания в НАСА. Разбира се, плутониевото ни гориво се менажира от Министерството на енергетиката, но имаме достатъчно количество от него. На борда има около 17 кг плутони, с който разполагаме и може да бъде използван веднага. Имаме и допълнително количество плутони, който няма необходимата плътност, за да бъде използван за тези мисии. Но имаме одобрението на Конгреса и подкрепата на администрацията да започнем да генерираме плутони 238. Това е наистина добра новина. Министерството на енергетиката създаде нова процедура, която в последствие одобри за използването на нептуни, който да бъде обединен с неутрони в някои от техните реактори. Като един от вторичните продукти на тази реакция е именно плутони 238, който може да бъде извлечен и съхранен. Така че в момента се чувстваме добри стопани на планетарна програма с възможност да просъществува още доста десетилетия. Имаме адекватни резерви от плутони и в края на това десетилетие или началото на следващото ще започнем да го произвеждаме редовно. И така, следващите потенциални научни цели на New Horizons са обекти от пояса на Кайпер. Първият от които е на още близо 1 милиард километра от Плутон или поне 3-4 години полет. Можем само да се надяваме, че малката човешка прашинка ще продължи пътешествието си през един от най-опасните райони на Слънчевата система, изпълнен с космически обекти с всякакви размери, за да ни разкрие още от тайните на близкия космос. Или последната граница, както се казваше в един много популярен научно-фантастичен филм. Гледахте аудиошоу, в което ви показахме пътешествието на New Horizons. От него очакваме 50 гигабайта данни, които са заснети със скорост от 50 000 км в час. Това наистина е един виш пилотаж.